Здравейте всички, гледате, аз съм Крипър и това е първи епизод от Stardew Valley. Може би всички се чуят. Какво е Stardew Valley? Това е една игра, която реших да си закупя. Защото гледам, че доста хора я играят. Готика, знака. Кой друг ги играеше, бе? И просто моите приятели, съученици, все едно, ми предложиха да я играя. Казаха: ти не играеш Stardew Valley, защо не си я купиш, брат? Много е яка. Знаеш колко е яка тази игра, направо ще ти цепи мозъка. И наистина е така. Имам вече един свят, който вече съм на втората година. Представете си. Само си представете. Не бе, 2 часа де. Така. Кмета ми каза, ако имам нещо за продаване, да го оставам тук. Ама аз нямам. Затова дайте да се наврем в къщите на хората, да се запознаваме с всички. Защото имаме една мисия, която е запознай се с 28 човека. Това са всичките хора. Значи са 29 плюс мен. Това не е ли месарницата? Здраве. Никой да не спами сега на здраве, моля. Пица. Кафе. Вау. Това... What? Що не ми говори това за запознанство, бе? Явно не мога да запознам. Опа. Мога да бъркам в кофата. Ти се шегуваш. Мари. Ох. Aren't you on... How just moment it? Аз съм Мару. I've been looking for a... Ще подаря торт. Ето ти торт. This is... супер гифт. Благодаря ти. И още нямам приятелство с нея. Това брои ли се запознаване? Да. И ще бръкна в кофата отново. Тая мисля, че... Къв си ти, бе? Това е Георги. Това е Георги. Чай, че ще се опитам да го имитирам. It's irritating to have to me though. He's a boy. Names Georgi Bayım. Why? Now. Bus off. Окей. Това мисля, че много... че го бори за запознанство. Да. Какво правиш, брат? Даже аз не го познавам. Но вижте, аз го гледам как дигаш танги. Вижте го, какво прави, вижте го. Аре, брат, излизаш ли? Аре, чакам те. Okay, so you're his name. Cool. Да ми беше казал поне, че косата ми е рошава. Шикувам се. Ще му бръкна в кофта. Няма нищо в кофта му. Това си Тима. Hello. Ти трябва да си Крипър. Новият фермер. Аз съм Каролин. Каролина ще вика, бе. Каролина. Все едно. Леле, ужас. Даже и тя знае, че съм фермер. Не. Ела. Знам, че си
майката на Алекс. He want welcome to you. Абе, седно. Тук има някакви момичета. Дайте ги заговорим. Ей, момичета. Това е Мари, това е Мария, това кое е? Пени, здрасти! Здравей! Трябваше да изимитирам нейния глас, така. Здравей! Няма значение. Това си остане между нашите шегички. Окей, хора. Не знам. Подявалите забравих. Дай ми семе. Само че не знам какво е това семе. Леле, само 12 енергия. Дай да го посадя, да го полея просто и да легна да спя. Просто не знам защо. Лягай, аре, влезти в къщата. Сега как се ляга да спи? Ето. Go to sleep for the night. Да. Ми вече е 6 часа, да остъмва. Няма значение. Дайте видим. И... да, пораснали са малко. Сега. Held here just got back farm a fishing trip. You sold some down to the beach sometime. We got something for Уили. Това е ония Уили, бе, дето е тук, ето лови риба, нали? Да, Fish Shop. Имам нова мисия, защо? To the beach. Visit the beach. Сетих се, да. Всъщност... beach down his size was to give you. Окей. И защо по дяволите ставаме в 6 часа? Кой може да стане в 6 часа? Аз мога. Все пак. Сега е 6:30. Шит. 10 минути провървях от тука до тука. Това е нормална игра ли? Затворено от 9. Окей. Дайте сега, докато няма никой навън, аз да поровя в кофите. Дай, рови. Така. Мисля, че знам къде живее Пени. Това е цветенце. Тези цветя ги събирам, за да ги давам на момичетата. Между другото. И на всички други хора, които просто са момичета. Да ти де. Буклука де. Това е някакъв буклук. Здрасти, Шейн. Какво? Do you want go away? Но. Нещастно насрано. Това трябва да е къща на Пени. Да. Кой си затваря къщата? Кой си отваря къщата от 9 и просто я затваря отново в 8? Най-странните хора. Например, Пени. Тъпо нещо. Това не води ли към моята ферма? Ферма, да. Я да видя.